Правилно ли чух? Трябва ти такси? Ами, викаш го, качваш се и готово. Даде, обаче изникват въпроси. Ама какъв беше номерът? Сега съм в среща, не мога да звънна. Как ли да направя поръчка? А дали може да ми запазят и кола за утре в 3, че съм на лекар? Мога ли някак да предупредя шофьора, че съм с детска количка и ще ни трябва повече място? Знаеш, в Yellow сме винаги на среща, затова и разработихме мобилно приложение, което да даде отговори на всичките ти въпроси. Можеш да го свалиш на своя смартфон бързо, лесно и безплатно. А сега ще ти разкажа и как да го използваш възможно най-ефективно. Като за начало, приложението само те намира, ако му разрешиш достъп до локацията си. Това си е супер практично, когато не ти се занимава да пишеш или когато вече въобще не знаеш къде си. За теб остава да си избереш къде отиваш, ето така. Разбира се, когато поръчаш такси за някого, за колегата, за приятелите, които чакаш от морето, за баба ти, можеш да смениш автоматично локализиращия те адрес. Така приложението прави възможно да уреждаш надежден транспорт за близките ти, когато не можеш да си с тях. Представи си, че няма как да вземеш детето от плуване, пък на него много му се ходи, цяла вечер е спал с банския. Поръчваш му такси. Бързо, лесно и много важно. Сигурно. Като въвеждаш адрес за начална и крайна дестинация в апликацията. А ако не ти се въвеждат ръчно адресите или пък просто са ти заети ръцете, можеш да избереш локацията директно от картата. При заявена вече поръчка ще видиш слайдера долу и допълнителни услуги. Разгледай си ги, че не се знае кога могат да ти потребват. Хайде, плуването е уредено. Така, сега е един странен въпрос. Знаеш ли какво правят добрите приятели? Ами помнят важна за теб информация. И приложението Yellow Taxi като един добър приятел може да запомни твоите най-често посещавани адреси. Просто трябва да ги запазиш предварително в секция любими адреси и хоп, вече можеш да избираш от тях при всяка следваща поръчка. И един съвет от мен. При правене на поръчка е добре да добавиш и своите междинни спирки, защото с колкото повече информация разполага твоят водач, толкова по-приятно и удобно ще е и пътуването ти. Хайде, споделям ти и още един трик. Представи си, че ти трябва такси след 3 седмици в сряда след обед, защото бързаш да си хванеш полета за на някъде. Чрез апа на Yellow можеш да поръчаш такси за конкретна дата и час. Така не се налага да го помниш или да се притесняваш ще има ли кола, няма ли. А можеш да добавиш поръчка и в календара, за да получиш напомняне. Виж само колко е лесно. Дай сега да ти покажа и как можеш да добавиш бележка към водача. Малко преди да направиш поръчката си, имаш възможност да напишеш важна информация до твоя водач в полето Driver Notes или бележки, като например, че ще ти трябва място за домашен любимец, защото ще го водиш на ветеринар. Така водачът е максимално подготвен да отговори на твоите нужди и то при самото пристигане. Още нещо супер важно при правене на поръчка е, че можеш да избираш метод на плащане точно преди да натиснеш бутона поръчай. В брой, с регистрирана банкова карта или с ваучер за сметка на твоя работодател. Твоята част беше до тук. От тук поемаме ние. И не се тревожи, не е нужно да наблюдаваш приложението, докато чакаш поръчката си. Ние ще ти изпратим известие за всеки един етап от твоята поръчка. А ако това не е достатъчно, ще можеш директно да се свържеш с твоя водач, като го набереш чрез приложението, за да уточните местоположение или промени в поръчката. На картата пък имаш възможност да проследиш докъде е стигнал водачът ти или пък да споделиш информация за твоето пътуване с близък или приятел. Говорихме, че може да повикаш такси на детето, ето можеш и в реално време да проследиш пътуването му. Супер удобно наистина. Както виждаш, стараем се да предвидим всичките ти нужди и да дадем решения за тях. За да продължим да се развиваме обаче, имай предвид, че разчитаме на твоята обратна връзка. Можеш да дадеш оценка за услугите ни след всяко пътуване, ето така. Не пропускай да натиснеш емотикона, която най-добре описва преживяването ти с нас. И последно, преди да те оставя да свалиш приложението, от време на време проверявай електронната си поща, че в Yellow имаме навика да даваме награди. Като нищо може да откриеш някой промокод за апа. Хайде чао и до нови дестинации с Yellow!